Сау лун, чужбан. Амет Харани, аплодисменти за него, дами и господа. Невероятен, както винаги, дига градуса на настроението на Макс. Сега, дами и господа, малко ще ви изчакам да поосвободим дансинга. През това време имаме едно бързо даряване. Бързат гостите, искат да си дарят за абитуриента. Днес ли за водещия пристига? Сунайбе Тюркяндан, 200 лева за абитуриента. Са живи и здрави. Бързат, защото ще ходят на друга сватба. И за Айтен, да дойде Айтен да си вземе даряването от Сунай Тюркян. 200 лева и за нея. Айтен да дойде да си вземе даряването. Докато дойде Айтен, имаме още едно даряване. Заповядайте, господин Емия. Юрибел Айселден, Юс, да, Юс, и Кюс, лева, са Алсунда. Да шекиретник. Здравейте. Заповядайте. И така, дами и господа, продължаваме с нашата музикална програма тази вечер, която е специално за вас. Специално за вас тук, дами и господа, тази вечер е некоя дами, кралицата на ромската музика. С бурни аплодисменти посрещнете Роксана! Аплодисменти няма ли за Роксана? Хайде! Раз, да, шест. Ей, да. Вечер. Искаме ни силни аплодисменти за най-красивия абитуриент и за неговите родители, разбира се, да са живи и здрави. Бурни аплодисменти още веднъж. Пожелавам много здраве, много щастие, много късмет, много да те радва и само хубави неща. Аз ще започна с една хубава бавна песен, да си кажете малко на здраве и след това купона продължава. Айде, маестро, музика! Амен! Всички гости, на здраве на всички приятели, за най-щастливите родители специално! Thank you.
ти бе, малкава ти кочене, палеме те сова, ой, чали ти, дедика, дай ме те мера, те на шалина. Скъпи приятели, ще помоля абитуриента и всички негови приятели да дойдат на дансинга. Я да ви чуя сега! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! От най-красивата мама! Чайтата тук ли сте? Колеги и колешки, служете ноги и тежки, шефата я на штрикани, на партиза избрани. Колеги и колешки, служете ноги и тежки, шефата я на штрикани, на партиза избрани. Хайде, сега! Та я на штрикани, ще се разцепи и за всичко я не ви чуя! Я да дойде музиката, намалете светлината, пръв на танцинга ще дойде шефа! А така, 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 а така, така, смеще си сега, а така, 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 а така, така, чак до сутрин. Шебе! И аз за тебе супер си, шебе, страшен си. Шеф за милиони, мъж за купони, златен си. Поби за утре, ще сме си най-добричките. Виж ни сега в режим неприлични всичките. Айде, момиче, да! Да играем! Я да ви чуя как ще извикате за абитюре! Чува! 1, 2, 3! За най-готния абитурен специално! Дай! Хей! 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 Я ще кралите! Колешки, служете нови и тежки, шефа кая нощни кани, на партиза избрани. Колеги и колешки, служете нови и тежки, шефа кая нощни кани, на партиза избрани. Сега! Тая нощ сме много кепи, тая нощ ще се разцепи, и за всичко е виновен той! Шефа! Я да дойде музиката, намалете светлината, пръв на дансинга ще дойде той! Шефа! А така, така, а така, така, а така, така, смеще си сега, а така, така, а така, така, а така, така, чак до сутринта. Hey!
шампиона. Време е да поздравиме кралицата тук тази вечер. Маестро музика. За най-красивата майка! Шеф тук тази вечер. За таткото и всички негови приятели да дойдат на дансинга с чисто новата ми песен Шефа за тебе специално. Та сме избрали. Айде, маестро, музика! Oh,
šefa je radnika. Daj, daj, daj za firma, da. Tuk sme mafija. Keš, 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 a tu mat. Šefa, šefa je radnika. Нещо по-модерно не можа ли да ми намериш? Що не свали покривката направо да навиеш? Навиеш и готово. И така, беше искам да ми пуснеш една песен, която казвам. Добър вечер, милионери, спите ли? Евала за вашите родители! Айде, момчета! Що тук ще ги давам, кеш-кеш, за теб ще се раздавам. Кво ми пука, имам, давам, кеш-кеш, милионите изваждам, кеш-кеш. И точно тук ще ги давам, кеш-кеш, за теб ще се раздавам. Кво ми пука, имам, давам. Ще им паричките. Добър вечер, принцеси галени. Всичките звезди ще са ви свалени. Евала за всичките ви номера. Кой къде ви завари се сте, машала. Кеш-кеш, милионите изваждам. Кеш-кеш, и точно тук ще ги давам. Кеш-кеш, за теб ще се раздавам. Кво ми пука, имам, давам. Кеш-кеш, милионите изваждам. Кеш-кеш, и точно тук ще ги давам. Кеш-кеш, за теб ще се раздавам. Кво ми пука, айде ти си! Настояваме да ви е весело, не бай, че гори, че...
Може ли малко дансинга да го отвориме? Не може! Рокси! Айде, Рокси, ти си най-добрата! Дай! Между другото, Рокси, има ли сме рожденник? Така ли? Точно така. Той трябва да се благодари много, защото има тая привилегия, специално за неговия рожден ден, да пее кралицата на ромската музика. Къде е този рожденник? Казва се Илхан. Така че нека да поканим рожденника Илхан на дансинга. Илхан, нека заповядай. Я да видим всички можем ли за този рожденник. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ето го и него. На 49 става. Искам сега да си намислиш едно желание. Една хубава булка искаш. Ми от все сърце ти пожелавам. За сина ти. Бъди ни жив и здрав и да живееш още 100 години ти пожелавам. Абе аз искам 100. Ти какво искаш? Сега не е важно. На 3. 1, 2, 3. Едно, аплодисменти за рожденника! И така, преди да изпеем една песен, която си е лично от кралицата за краля, разбира се, нека да му изпеем честит рожден ден ми. Айде! Честит рожден ден! Хепи бърде тойо! Няма, няма. Але, леле, красивия ми мъж.
си. Приятелите ти са мосилни, срещу те платичат са слаби. Правиш ги матахари, където и да седнеш, випси. Приятелите ти са мосилни, срещу те платичат са слаби. Правиш ги матахари. И вие! Няма такъв, във всичко пръв. Всички като тебе искат да са бебе. Ама няма, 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 няма. Оле-ле-ле, красивият ми мъж. Няма такъв, във всичко пръв. Всички като тебе искат да са бебе. Ама няма, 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 няма. Ако обичат всички глупи, на дансинга, ако обичат. Остана с този микрофон, не знам. Пичка, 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 пичка. Айде, ако обичат всички булки. И така, момчета, една песен много специална от майката, разбира се. Господа, де ми съдба, най-красивия
наши абитуриент. Амей, дай добрат ми. Айде, колеги, всички заедно за абитуриента, за неговите родители и за всички гости. Yes, sir.